Добър ден. Къде? Тук ли да седна? Напред, окей. Добър ден. Генчо се казвам. Карабаджаков. Тук е много хубаво. С две думи да се представя. Тук никой не наби. То човек като няма какво да... Нали, такова забой, няма смисъл. Добре се чувствам. Нямаме никакви проблеми. То съзнае човек, като си пие хаповете. И няма смисъл да го налита, да го хапи. Той, нали, така, добре се чувстваме тук. Храната е хубава, много хубава. Храната е много хубава. Храната е много хубава. Даже понякога наистина много хубаво така се храним. Никой не наби, между другото. Рядко се е случвало така някой да посегне, но в повечето случаи така като, нали, той си е бил забой направо, нали, но, нали, така да се изразя, де-факто няма от какво да се оплаче човек. На свиждане ни идват, даже напускат тук понякога. Ходиме на мероприятия, така ходим на театър, на опера. Пеят хората, не че не пеят. Ние сме доволни така, публиката ръкопляска често. Сега не че не се е случвало да се напие човек, ама то може ли да повърнеш в операта, толкова с хора, всички ти облечени културно. Не е красиво. А и няма защо. Няма защо. То така или иначе тук никой не наби. Много съм доволен от предстоя. Колективът е сплотен. Храната е добра, както казах. И отношението така на персонала, на ръководния състав е на високо ниво. Даже бих се изразил на европейско. Сега, нали, човек като си взима хапчетата, няма начин, нали, да не е всичко наред, нали, така да се изразя. Но в общи линии мога само да похваля тук всички от колектива, от ръководството и да потвърдя за още един път, така да кажа, тук никой не наби, едно, храната е много хубава и музикално-артистичната програма се радва на много така голям отзвук от страна на колектива. И ако мога само така да допълня, ако има някой, ако може така да прати няколко опаковки мухозол, не че ми въшки е абсурд, не, но просто дето вика, нали, да не казвам голяма дума, да се напръскат момчетите, защото мен ми е писна да се чеша по цял ден и, нали, аз вярно си взимам хапчетата, всичко е наред, обаче, нали, все пак и културата го изисква, нали, възпитанието, и няма да е лошо, ако и в това отношение има някакво подобрение, нали. Общо взето, това мога само да допълня. Мисля, че, както казах, никой не наби, никой не нахапи, храната е добра, само ако може пратете мухозол. Да. Еми това е. Свободен съм. Хубаво. Айде.